Май се загубихме. Тази част от гората дори не е на карта. А, не ставай глупа, Бърди. Ти си под кралска закрила. Аз имам уши на ястреб и очите на прилеп. Какво може да се случи? Хидратацията е ключа. Трябва да рециклираме. Слабаци. Бърт, ти видя ли? Той ме удари. Как смееш да ме докосваш по кралската козина? Никога не показвай слабост, тръбосъче. Капаме си я! Трябва да изпуча отровата. Не стигам. Сега да затворим раната. Попитай, мой бебе, приятел. Сега да довърша работата преди да се спрачило напълно.